Елена се придвижва до работа с тротинетка. Ако забраната влезе в сила, ще трябва отново да се качи на автомобил, защото няма как да се движи по улиците и булевардите. Има обозначени бус ленти, по които няма как да се движат хора с велосипеди и тротинетки. А другия вариант е да минаваме между колите, където е още по-опасно. В центъра на Бургас липсват и достатъчно велоалеи, по които може да се движат електрическите тротинетки и колелата. Затова от велоасоциацията ще инициират петиция за затваряне на някои от малките централни улички за автомобили. Имаме вече пример Капана в Пловдив. Имаме много европейски градове, които ограничават цели сектори в централна градска част, където автомобилите не могат да се паркират и да се придвижват. И така наречените human-friendly cities. Забраната за движение на електрически тротинетки и велосипеди в пешеходни зони и сега има в закона за движение по пътищата, но тя не се спазва. Затова се предлага глоба от 50 лева и контрол от общинска полиция. Няма контрол. Значи, приемаме, че някои от нашите съграждани нямат самодисциплина и самосъзнание, но трябва да има и контрол. Тук, където се намираме на кръстовище на двете основни пешеходни зони, е място, на което много често преминават засилени тротинетки, скутери или други подобни превозни средства. И аз лично съм бил свидетел неколкократно на инциденти, за щастие по-леки. Няколко пъти удрят хора. И казва се, вече не се казва сори, извиня, казва се сори. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.